Йо, какво става, гайс? Днеска ще караме с едно от братленцата. Охо, гледай кой идва. Това е тротката на пича, G2-то. Изтребителя, както му викаме. Ти искаш да се силиме или? 1666, аз съм на 1329. Брата, Сега ще снимаме на братлето с вяра, чакай. Гледайте. Мерца. Цето, брат, цето. Сега вятъра ще е гаден на видеото, ще се чува много зле, ама аз ще го намаля. Ще прощате, ако има вятър, ама какво да правим? Както виждате, аз направо отивам в историята. С 42 съм, той не знам с колко е. Да кантариме ли, бе? Аре, няма. Така. Насама има едни женички. Дали ще ги снимам? Не, няма да мога. Сета. Леле. Дали ме натегаш, бе, брат? Аре, на спускане. Леле. А това стварено, какво натега като ненормален? Да. Маля тия как ме натегнаха, май. Не бъдете такива като тия, ей, ако сте такива. не бъдете като нас, не карайте по това начин. Да, точно така. Не карайте така, карайте си градско и бъдете толерантни един с друг. Обичайте се. Аз мисля да пускам малко еко, да поспестия. Там е някаква църквичка, някакво такова. Полетата, брат. Топ село, Капитановци. Ягли. Скюпетичката тук е някакво. Ара едно лево мигаченце на светка, нищо че никой не ги гледа. Завиваме. То не, че някой ще гледа. Миналото не се радва много на успех, ама аз там не говоря много. Тъй, че... Чакай. Цак, готово. Рупе tot, ești nenorocire. Vino să te pup în mod sau vine o la tine. Лошо му има нещо. Ето пак това получи. Момците тротинетки бегат ли къде? Да. Ми бягат? Какво правите? Стори колко? Тия не. Значи има по-големи от теб. Как? О, много по-големи. Дига 170. Фу! Най-може да дига 170. Къде сте ви? От Видин сме. Ти сте дошли Капитановци. Обикаляме си селата. Джиткаме, да. Да. Епа доларе. Айде. Абе, брат, впечатление от това село, че е бая пуст. Сега двама, трима и възрастни хора, най-много. Млади почти няма. Еми, да, застаряващо. Леле. Только ветер гудит провода, тускло звезды мерцают. Чакай, бе, Луд. По-нагоре беше. Преди качването или след качването беше? Май след спускането вляво имаш си асфалт. Това ако имаше кола, бехме до тук. Айде, по крайна ни очаква. Бог преди нас и ние следи него. Какво правиш, бе, Луд? Там ли се, бе?
Бах ти пича. Изглежда по-яко. Да, изглежда много по-яко с тях. Даже, чакай, ако падне. Буквално. Буквално ако тръгне да пада, не пада на ръкохватката. Ето, държи се до тук. Което е окей. Слушай. Майко, бате, насрах се. Леле. Хора, добре, че не сте тук. Дано да не го усетите през видеото. Обаче смърди на пърлевина. Това мога ви уверя. Леле. Братле, защо? Но тия между селски пътища фърчат така, бе, луд. Котка! Е, тук топ центъра, брат, с най-готиното място на света. Дясно, брат, някакво да питам. Нема никой газ. Да, снимаме ушевите, бе, лоши. На син се или? Леко, какво въртиш, бе, я гледай.
Wow.